Ако тепърва ви предстои да обзавеждате нов дом и ще го правите без интериорен дизайнер, ето един лесен ориентир как да съчетаете цветовете в интериора. Следвайте правилото 60-30-10. 60% е вашия основен цвят. Това е фонът на вашия дом, стените, големите мебели, подът. Изберете топли, неутрални нюанси, като бежово, капучино, светло-сиво или кремово. Те създават усещане за простор, спокойствие и визуална чистота. 30% е вашия вторичен цвят. Тук добавяте дълбочина и характер чрез по-наситени земни тонове. Например, кафяво, маслинено зелено или графитено сиво. Те придават уют и създават плавен преход между базовите и акцентните цветове, които правят и последните 10%. Това е финалният штрих, детайлите, които придават живот и индивидуалност. Използвайте бордо, горчица, синьо или наситено зелено в декоративните възглавници, пердецата, килима или, например, картините. Тези цветове добавят контраст и правят помещението по-запомнящо се, без да натоварват пространството. А ние сме от Дежероса и освен шивашки услуги за вашия интериор, ви предлагаме и полезно съдържание като това. Ако ви е харесало, последвайте ни за още идеи и вдъхновения за дома.